И днес не знам какво ще правя. Не ми хрумна заглавие, обаче на предишния клип и затова така го качих без заглавие. Не се сърдите. Еха. Колко е хубаво да си полегнеш. Не знам. Коте, усмихни се, да. Айде, моля ти се. Поне пред камерата да си щастлив. Ето вижте, камерата в момента ви ослепява. Ослепява. Ах, та проклета камера. Да. Какво още? Не знам. Дърво. Боже Господи. Да се какво ли да правя? Какво ли да кажа? Какво ли да направя? Какво ли да направя? Брат. Стига, бе, брат. Стига, бе, брат. Еба футбол. Моля ви, напишете ми как може да се смена. Искам наистина да се смена така, как да го кажа. Не само името и картината. Не да се вижда това човече. Да. Опа, извинете. Да, не знам. Какво ли интересно може да направя? Сигурно ви умрезното клипа. Познайте се с моят мега машина робот. Здрасти. Аз съм мега робот. Ето и върховната машина. И още един медал. Тъпо парче. Чао. Чао, хора.